Здравейте, започва бъдната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. В началото и акцентите от деня. Горяха царските конюшни, не се знае дали пожарът е умишлен. Смъртоносно земетресение с сила от 6,4 по Рихтер в Индонезия. Нови правила влизат за външната реклама в София. Как ще се подобри градската среда след малко в новините? Пожар избухна рано тази сутрин в имота на столичните булеварди Дундуков и Васил Левски, станал известен като царските конюшни. На място пристигнали екипи на пожарната, които са потушили огъня. Причините са неизвестни към момент. За щастие няма пострадали, има обаче нанесени материални щети. На мястото в момента се помещава катедрата по приложни изкуства на Националната художествена академия. Комплексът е бил използван за конюшни по времето на цар Фердинанд. Кметът на София Йорданка Фандъкова сформира експертна комисия, която да направи оценка на щетите на пострадала от пожар сграда и да задължи собственика да я възстанови в автентичния й вид. През февруари тази година кметът на София поиска от Министерството на културата сградите на царските конюшни да бъдат обявени за паметник на културата с най-високата степен на защита от национално значение. Около 3:30 имаме информация през нощта. Се е получил сигнал за пожар в района, заключен между булевард Васил Левски, булевард Дундуков, Панайот Волов и улица Врабча, така наречените царски конюшни. Две от сградите, както виждате и в момента, са останали вече без покрив от пожара. От понеделник ще предприеме вече съответните действия по обезопасяването на сградата, предупрежденията, които трябва да се направят към собствениците, за да можем сградата в крайна сметка да бъде сигурна и да бъде безопасна за преминаващите около нея. Към този момент мерките, които сме предприели, е спряно електричеството в района, спряно е водоподаването. Това е във връзка с извънредната ситуация с този пожар. Обичайна процедура. Продължават опустошителните пожари в щата Калифорния. Жертвите от бедствието станаха 6, след като 70-годишна жена и двамата й правнуци бяха открити мъртви в дома си под отломките на пожара. Американският президент Доналд Тръмп нареди спешно оказване на федерална помощ за региона. Пожарите в щата Калифорния продължават. В северната част на страната беше обявено частично извънредно положение и бяха евакуирани 38 000 души. Две деца, Джеймс Робъртс на 5 години и Емили Робъртс на 4, са открити под отломките на къщата им заедно с прабаба им. По-рано тази седмица загинаха двама огнеборци и багерист, който работи в близост до пожара, възникнал в покрайнините на град Рединг в северната част на страната. Така жертвите от пожарите станаха 6. Стихията в Рединг се разраства, като пламъците опустошиха много от жилищата в близост до града. Сериозните пожари не само успяха да изненадат жителите на Рединг, но сринаха до основи няколко квартала. Все още има хора, които се считат за изчезнали и чието тела не са открити. Пожарите, които започнаха в началото на седмицата, опустошиха над 300 квадратни километра територия. Огънят тръгна югозападно от Рединг, най-големия град в региона Шаста, към малките общности на Оно, Иго и Газпойнт, където ветровете и безводните условия усложниха гасенето. До момента пожарът в окръг Шаста е най-големият в Калифорния и по данни на местните власти се движи с плашеща скорост и в предсказуеми посоки. Важно е хората да са напълно подготвени за евакуация, за да могат да реагират незабавно. Силно препоръчваме те да си подготвят документи, провизии, лекарства и да си заредят с гориво автомобилите, за да могат спешно да напуснат застрашените места. Президентът Доналд Тръмп издаде спешна заповед за отпускането на извънредна федерална помощ за районите, засегнати от горската стихия. Заместник кметът на гръцкия град Маратон подаде оставка като знак на солидарност и поемане на отговорност във връзка с пожарите, които опустошиха страната тази седмица. От друга страна, гръцкият министър на обществения ред Никос Тоскас съобщи, че не са допуснати оперативни грешки при спасителната операция. В страната вече започнаха погребенията на жертвите, чийто брой нарасна до 88.
първа приета оставка заради пожарите в Гърция. Един от заместник кметовете в община Маратон подаде оставка заради трагедията, съобщава гръцкото издание Катимерини. По-рано тази седмица министърът на обществения ред Никос Тоскас също подаде оставка, но премиерът Алексис Ципрас не я прие. След опустошителните пожари в връхлетели Гърция, властите признаха неадекватност при справянето с трагедията. Гръцкият премиер Алексис Ципрас пое политическата отговорност за бедствието, което отне живота на 88 души. Ден след извънредната среща на кабинета в петък, на която се обсъдиха мерките за възстановяване на щетите от пожарите, министърът на обществения ред Никос Тоскас обаче отрече властите да са допуснали грешки при спасителната операция. Той каза, че жителите на туристическото градче Мати, което беше засегнато най-тежко от пожарите, не са били евакуирани, защото огънят се е разраснал твърде бързо и не е имало достатъчно време. Източник близък до разследването съобщи пред гръцки медии, че един от тях е бил предизвикан случайно от жител от Рафина. Смята се, че това е станало по невнимание, докато мъжът се опитвал да изгори сухи клони и трева. Друга хипотеза, която обаче беше отхвърлена от някои специалисти, е, че някои от пожарите са предизвикани умишлено. Миналата седмица властите дори арестуваха 4 души по обвинение в умишлено предизвикване на някои от възникналите в страната пожари. Междувременно жителите на Гърция вече започнаха да погребват жертвите. В събота беше погребан възрастен свещеник, който се отдавил в морето в опит да се спаси от пожара в градчето Мати. Кипър оказа сериозна подкрепа на засегнатите от пожара. Във вторник ще се проведе благотворителен концерт пред парламента в столицата Никозия. Доброволци от острова са изпратили над 10 000 кг провизии, за да подпомогнат пострадалите от пожарите. Силно земетресение с магнитуд 6,4 разтърси индонезийски остров Лобок и причини смъртта на 10 души, ранените са около 40. Сред жертвите има и жител на Малайзия, съобщава Националната агенция за издирване и спасение. Земетресението, което стана на около 220 км от остров Бали, е било с дълбочина 7,5 км. В източната част на острова той е продължил около 10 секунди, принуждавайки жителите да избягат от домовете си на улицата. Властите казаха, че повечето от случаите на загинали и пострадали от земетресението са заради паднали бетонни плочи от разрушаващите се сгради. Лобок е остров с важно туристическо значение в Индонезия, но страната често е разтърсвана от земетресения. През 2004 година земетресение с магнитуд 9,1 по Рихтер предизвика цунами, което уби близо 230 000 души в няколко страни. Производители на плодове и зеленчуци в Старозагорско искат държавна помощ заради щетите по реколтата им, нанесени от падналата преди 6 дни градушка. Най-големи поражения има в селата Калояновец и Арнаутито. Хиляди декари от реколтата на производителите са напълно унищожени. Градушката с размери на яйце, която падна в старозагорски села преди дни, унищожи напълно голяма част от реколтата на производители на плодове и зеленчуци. Поражения имаше и по автомобилите и изолацията на къщи. Заради нанесените щети, земеделците искат помощ от държавата. Най-големи са пораженията в селата Калояновец и Арнаутито. Не искаме да ни плащат домати и краставици и чушки и така нататък. Поне ако има някаква нужда за керемиди, за къщи от за самата постройка, стъклата, той и оно и друго не искаме. Само съвсем малка помощ да бъде, защото ние не можем. Продължават проливните дъждове, от което сме потърпевши всички. Да не говоря от другата страна, как тече и така направо водата. И слиза също на първи етаж, оттам в мазето и цялата сграда се руши в крайна сметка. Малко от малко, поне покрива да се направи. Ми очакваме някаква помощ от държавата. Хората си взимат декларации, попълват. Обаче за изискванията, които съм погледнал, които се изискват, много малко хора ще паднат в тази графа, които могат да получат някакво обезщетение. Моето мнение е, че всеки заслужава. Разчитат на това, че държавата, нали, ще прояви разбиране, че това беше някакво извънредно положение. Просто такава градушка никой не помни. Заради силната буря, голяма част от пазарите за плодове и зеленчуци останаха пусти, а малкото производители, които продаваха, предлагаха стоките си на безценица. В Белград беше убит известният адвокат Драгослав Огнянович. По време на покушението е бил ранен 26-годишният му син. Сред спряганите причини за разстрела е конфронтация между престъпните кланове в страната, занимаващи се с разпространение на наркотици.
В Белград снощи е бил застрелян известният адвокат Драгослав Миша Огнянович. 57-годишният мъж е защитавал сръбския лидер Слободан Милошевич в процеса срещу него за военни престъпления в Хага. Показната стрелба е станала пред дома на адвоката в сръбската столица в 19.30 часа. При покушението е пострадал тежко и 26-годишният му син. Очевидец твърди, че след изстрелите е видял мъж облечен в черно с каскет на главата да бяга от местопрестъплението. Целият квартал остава отцепен. Огнянович беше част от юридическия екип, защитавал бившия югославски президент. Огнянович е бил адвокат на Лука Бойович, лидерът на Земунския клан, както и на членовете на неговото семейство. Вестник Блиц съобщава, че в последните няколко месеца в Белград са били убити няколко приятели на Бойович. По сведения на вестника, това е свързано с войната между престъпни кланове, занимаващи се с разпространение на наркотици. Допуска се, че адвокатът може да е станал жертва на такава конфронтация. Милошевич почина в затвора на Хагския трибунал през 2006 година, преди да има съдебно решение по делото му. А у нас 35-годишен охранител беше прострелян рано тази сутрин в Пловдив. Инцидентът е станал в квартал Кършияка. Неизвестни за сега лица са открили огън по мъжа, който се прибирал към дома си. Прострелян е в краката, откаран е в болница без опасност за живота, а полицията е отцепила района на стрелбата. Пострадалият е криминално проявен. Софийски градски съд остави за постоянно в ареста 15-годишният тинейджър, който рани тежко от друго момче на 16 години в столичния квартал Надежда. С подробности по темата включваме Християна Стефанова. Добър ден, Хриси! Добър ден! Мотивите на магистратите са, че задържанието е обществено опасен, базирайки се на поведението на момчето преди и след престъплението и на вида на самото деяние. Освен това, добре е да кажем, че в подобни случаи, когато задържаният е непълнолетно лице, съдът обикновено налага по-лека мярка за неотклонение, но в конкретния случай те са решили, че се касае за изключение. Адвокатът на задържания обяви, че неговият клиент е бил тормозен в продължение на почти цялата учебна година от няколко момчета, включително и от пострадалия Християн, който остава в тежко състояние в Пирогов. А тормоза се изразявал както в вербални обиди, така и в колажи, които са били правени с лицето на момчето и хомосексуални намеци. В този момент адвокатът каза, че момчето съжалява за стореното и дори родителите са се опитвали да получат информация за състоянието на пострадалия Християн в Пирогов. Дори бащата на задържаното 15-годишно момче е казал на адвоката, че ако трябва да избира между това Християн дали да се оправи и синът му да остане в затвора, той би предпочел синът му да остане задържан. Мярката за неотклонение ще бъде обжалвана от адвоката и от защитата на момчето утре пред апелативния съд, а следващото съдебно заседание е насрочено за 2 август. Благодарим ти, Християна Стефанова, на живо от Софийски градски съд. Конституционният съд трябва да бъде поздравен за решението си да не допусне ратификацията на Истанбулската конвенция, въпреки сериозния натиск в обратна посока. Коментарът направи общинският съветник от ВМРО Карлос Контрера. Според него не може да се очакват опити документът отново да стане обект на дискусии, защото никой няма да се наеме да променя основния закон, какво е заключението на магистратите. Валери Симеонов се обяви за преодоляване на различията в коалицията Обединени патриоти. Симеонов говори в Добрич по време на отбелязването на 101 години от смъртта на генерал Иван Колев. Решихме, че трябва да се преодолее личното, да се преодолеят разногласията в името на точно на това, в името на което е дал живота си Иван Колев на България. Тъй като няма нищо по-добро от една политическа стабилност в нашата родина, особено в един период, когато всичко наоколо се тресе, всичко се променя, под въпрос е даже и съществуването на Европейския съюз, така че нищо по-добро не можем да дадем на своята родина, освен стабилност. В името на тази стабилност се разбрахме да потушаваме нашите различия, разногласия и така нататък. Лихвата по потребителските кредити в лева нараства с 0,61% пункта през юни в сравнение с май, отчете БНБ. Ръста, макар и в пренебрежимо малък с 0,06% пункта, има и при ипотечните кредити в евро. На какво се дължи наблюдаваното покачване и сигнал ли е то, че ерата на ниските лихви е към края си? Темата коментира пред телевизия Европа финансовият анализатор Десислава Николова.
Немалък ръст на лихвите по потребителските кредити в лева през юни, 0,6% пункта отчете БНБ. Ръстът е спрямо месец май, но такъв има и на годишна база. Така средната лихва по потребителските кредити се покачва до нива от 8,35%. Повишение на месечна база, макар и минимално 0,06% пункта, има и при ипотечните кредити в евро. Там обаче на годишна база се наблюдава спад с 0,51%, на годишна база до нива от 3,42%. На какво се дължи наблюдателният ръст? На този въпрос отговори пред телевизия Европа финансовият анализатор Десислава Николова. Не мисля, че се случва нещо, кой знае колко значимо на пазара към момента. Причините са, ако мога така да се изразя, банките са взели летни оси отпуск. По принцип, в разгара на лятото банките в моята практика, разбира се, показват, че рядко променят условията по продуктите си. Така че най-рано през септември бихме могли да очакваме някакви нови предложения и евентуално промяна на това, което е в момента на пазара. Според Николова няма основание за притеснение, че периодът на ниски лихви, който наблюдаваме от известно време насам, е в края си. Все пак, както става винаги във всеки пазарен цикъл, лихвените нива неминуемо започват да растат. По думите на финансовият анализатор, това може да се случи през 2019 година. Но въпросният ръст едва ли би бил толкова значим. От гледна точка на някаква прогноза, ако мога да изграда в средносрочен план, разбира се, очакваме повишаване на лихвите потребителски жилищни кредити на рано през началото на 2019 година. Нови правила влизат в сила по отношение на външната реклама в София. Забраняват се билбордовете след дисплей по улиците заради претрупването с реклама в градската среда и с цел подобряване на пътната безопасност. Реклами не могат да бъдат поставени в историческия център. Регулира се и допустимите рекламни материали по витрините на магазините. Столична община забранява билбордовете с LED дисплей по улиците, прожектиращи рекламни клипове. Целта – ограничаване на агресивната реклама и постигане на по-добра градска среда. Мярката е само една от залегналите в новата наредба, регулираща външната реклама в столичния град. Повече за проекта каза пред телевизия Европа общинският съветник Зафир Зарков. Основната идея е, тъй като през последните години знаете, че има значително насищане с рекламни елементи, с павилиони в града и именно поради тази причина предприехме действия по изготвянето и на изменения в тази наредба. Получи се така нареченото вече от всички определено като визуално замърсяване на града с такива елементи. Именно поради тази причина и така водени от желанието да има повече контрол, по-малко рекламни елементи в градската среда, да се освобождат пешеходните пространства, доколкото е възможно това. Друг фактор за въпросната мярка е и това, че подобни съоръжения влияят негативно на пътната безопасност. LED реклама все пак ще има, но само в пешеходните зони на столицата. Ограничава се и допустимият максимален размер на въпросните съоръжения. Увеличава се минималното позволено отстояние между отделните билбордове. Относно LED-овете, в проекта на наредба се предвижда да има възможност за такива съоръжения, но те да бъдат до квадратни метра и да бъдат в закрити пространства или в пешеходни паркови зони след нарочна схема от главния архитект на града. Освен това се забранява каквато и да е реклама в историческия център на София. Ограничава се и тази по витрините на магазините. Центъра тя може да взема до 20% от площта на витрината, а в околните квартали до 30%. Не се очаква спад в броя на туристите у нас заради по-хладното и дъждовно лято тази година. Основната причина – пакетите на английските и немските туристи, например, са били резервирани близо година по-рано. По-малък обаче е броят на уикенд пътуванията на българите, както и на посещенията от съседни страни, като Македония, Румъния, Гърция или Сърбия. Това обясни Румен Драганов от Института за анализи и оценки в туризма. Близо 5% ръст на туристите се отчита от началото на летния сезон до момента и нетипичното за България по-дъждовно и по-хладно лято не се отразява на броя почиващи, коментира летния сезон до момента Румен Драганов от Института за анализи и оценки в туризма. Голяма част от нашите туристи предварително ангажират своите почивки, бих казал, една година по-рано. Нали, специално англичаните, германците, те една година по-рано си знаят отпуските и понеже ползват големи намаления,
си ангажират почивките. Второто е това, което ние тук наричаме лошо време, те още не го виждат като лошо време, защото аз сега като говоря с хората, те ми сутринта грее слънце, стоят някакви облаци, малко дъжд, вечерта прекараха много хубаво. Проблем може да има, ако хотелите не предлагат на клиентите си забавления на закрито, обясни Драганов. По правило, когато туристите прекарват повече време в стаите си, расте и броят на жалбите и недоволствата. Другата положителна тенденция в родния туризъм е и все по-големия интерес на чуждите туристи към големите български градове, като София, например. Спокойствие, зеленина, чист въздух, много хубава храна, нали, навсякъде, туристическите гидове, особено София Free Tour, нали, или автобусния тур, изключително добре се приемат от чужденците, защото те виждат и млади, енергични хора с чувство за хумор, които им правят обиколките, нали, на София, навсякъде, разказват им какво ли не, интересни истории, и те се чувстват много добре. Според Румен Драганов, през август се очакват близо 2 милиона туристи, по-голямата част от които ще предпочитат почивки по родното Черноморие. Това бяха и по-важните теми от деня до този час. Сега следва прогнозата за времето. Приятен следобед!